Необходимо ли е кабелите в офиса да бъдат разхвърлени и да има опасност да се повредят? Не. В сътрудничество с наш глобален клиент разработихме кабеловаща верига за бюра с регулируема височина – офис верига. Своят полузатворен дизайн тя позволява стилно управление на кабелите, което подобрява цялостния вид на работното пространство. Веригата предотвратява повреди на кабелите поради своята гладка и равна вътрешна структура, дори при чести движения на бюрата. Благодарение на лесния дизайн на EGOS, полагането на веригата с кабели е бързо и лесно. Овалната форма на офис веригата може да се удължава или скъсява, което я прави адаптивна към всяко работно пространство и местоположение. Гумираните магнитни монтажни елементи позволяват бърз и стабилен монтаж без допълнителни инструменти. Офис веригата е перфектно решение за модерни и динамични работни места. Ако искате да научите повече за нашата офис верига с овална форма, моля кликнете върху връзката по-долу.